Здравейте! Днес ще ви представя една Bluetooth слушалка, която закупих от сайта Gearbest. Ето това представлява мъничка, удобна. Дали се вижда, не знам, но... А това е кабела, с който се зарежда през USB на 5 волта. Тук се включва куплунга. Ами нищо особено няма по нея. Финна, хубава. Ето тук е входа за зареждане, дали се вижда, не знам. Добре, дали се вижда, ето тук е точно. Слушалката работи едновременно с две устройства, така че може да има включен таблет и смартфон, и по таблета да слушаме музика, по телефона да говорим и така да сменяме. Включва се отзаде, ето тук, с това бутонче, като се задържи за 5 секунди и се включва и съответно ти казва вътре on или off, включено, изключено. И това е, батерийката се зарежда за около 2 часа и я дават да издържа 8 часа слушане на музика, ама съмнявам малко, да видим, ще я пробвам. Обхвата от устройството до слушалката до 10 метра разстояние. И за да ви покажа какво излиза, на смартфона ще включа. Аз я пробвах всъщност. Ето тук сега. Ще видим. Така. Сега я да извикаме първо. Айде, Bluetooth, що ни излиза? Ага. Айде още. Айде тук Bluetooth. Айде. Ето я. Предполагам се вижда S530 пише. 2 пъти даже излязла, но нямам си на идея що. Това е. Що ми излезе, значи има връзка с нея и може да се слуша музика. Ами, то друго май няма за нея. Какво да кажа друго? Като поработи, ще видим дали си е струвало, но това е. Благодаря за вниманието и до следващия път. Чао за сега!